Здравейте, YouTube! Ние сме West Evils BG и днес правим първа част от поредицата ни. И това е. Играем в сервер. И сме развити, защото играем от 4-5 дена тук. Ето какво има в честовете, разгледайте. Ето разгледайте. Ето разгледайте. Марто? Да. Отида да потаковаш къщата. Я ще даде се. И слагай меча в таковата. После. И после. Това е статуята на таковата. Кажи на селото ни. Тук На двамата педераси. Да, и едната курва е един педерас. Тук почива педераса Супе. Супе. Като дупе. Супер е, ама и курвата Вени 5-6, деца на магистралата. Деца е на магистралата, ама са е написал Марто. Къде? Правиш ли къщата? Тя малко остана. Какво ще я правим? Да. Ще да направим цялата ще... Аз покрива почти да съм го направил. Окей. Само се остава да остъклим. Ама покрива стъклини ли ще? Да. Гледай. Айде копавам. Вече не ме е страх, защото съм голям левел. Сега си вземам клепката и... Вени 5-6. Да го ебам аз не ги. Това тя е кучка. Да, аз се пише в Феникс, той се пише Нетворк. Така съм винаги. Ти, Марто, така ли се пише за винаги? Не, от дневника. А? С дневника. Избери си един. Бах, ще винаги не ребата. Къде не се дикане. Продава камени тухли за... Марто? Какво? Имаш ли $30? Да. Дай ми. Абе, те паци ще ги побъркам. Аз... Марто, пак за теб. Обама майка гледа сега слука. Помага! И то шивам. Това пък ти лъка ли си взел, бе? Да, човек. Чай да видим. 2 стрели. Идеално. Глад, човек, едната е сбита с глад. Не, чакай. Ей тук челото. Не! Той Fire Respect ли е? Да. Не, то нямаме друг. Флам де. Ей ти стрели. Ето бе. Да. На. Ето ги там. Взе ги от този стрелец. Скелетон. Айде да копаем е така двойно. Е така. Айде да, човек. Ти взели форчун кирката. Не съм взимала нещо. Какво ще копаем? Намерим да можеш да имам форма. Ама гъ, човек. Бах ти лаве. Много ясно. Де? Копателно връз. И мен така. Аз ще излезна от сървъра и пак ще влезна. Yes. Сега тук не ми лаги хич, ама... Добре. Няма да си такъв пасворда. Не лаги този път. Ама, що ми се вижда такъв блока, човек? Какво? Диамант! Омага, привидявам си диамант.
Привидението. Да. О, рестартин 10 минути. Скоро ще се спираме клипа, защото... Омага, букшелф ми се привида толкова. Това те админите са ги пуснали против хакерите. Ко? Админите това са ги пуснали против хакерите. Ето. Хакерите. Човек, бати лага. Извинявам, човек. Имаш ли храна? Ето пак диаманти, човек! Привидение. Никакъв хакер не съм, човек! Бати шилното привидение. Хайде, някой админ да ми провери компа и тогава да гледам да пуска привидение. Та привиденията си изцеля мап. Много ясно. Админа пак тегли порно. И да не си хакер, да си хакер. Много ясно. Тук сме експорнали. Марта, аз стим до холма. Окей. Това ни е якия холм най-голем. Колко торче са най-голем. Тук се спалват зомбита. Това е спалнер за зомбита. Изписан кварцов блок. Марта, ходи ни на храната, бе! Diamonds. Аз ще ям пая. Яй. Какво да ям? Трябва да отидем на другата къща. Най-красивата къща с голд. О! 3 дена и голямо развитие. Бе, човек. Къде ни е храната, бе? Човек, аз съм на едно букче. И аз? Какво да ям? Като няма. Не знам. Имам пържоли, трябва имам пържоли. Никакви пържоли няма, аз не намирам. Толкова съм сляп. Не си другия холс. Видях от другия холс и сега проявявам отново често. Има 30 пържоли. Никъде няма, човек. Да не се от теб. Другия холс има 40 пържолети. 61 имаме. Аз си дах още 30. Това се даем. Един стак е в 4 ама вече. И сега, що не стоиш там да се телепорт на теб? Сега някой ще ми звънне по скайп. Усеща. Да го купали на този парцел, бе. Какво? На този парцел да го купали. Какъв парцел? 500 някакъв парцел, къде е. Ами човек, не те разбрах. Чакай. Някак ти го продава парцел за 500. За 500. Ами ти колко имаш? 800 нещо. Купувай му парцел, човек. Окей. Ама той не е в лад парцел. Ей, къде е? Но нека си пустиня тук. Еби. Пиме го, не ме бе. Ама той даже не е такова. Той даже още не е той даже не е рис. Не е рис. Още бе, тъпо е. Няма купуваш. Той няма купа парцел, човек. Това е някакъв... Аз искам в лард парцел с такъв парцел. И аз искам. Те струват много да ги еба. Утре мога да го купа. Утре аз си взема един лард парцел. Да бе, за 1000 или нещо. Нищо. Толкова. Като ти спи, след колко До минути... вечера към един, защото мисля взема малко камъни и продам. 5 минути ли стар? Сървър е стар след 5 минути. И пак трябва да чакаме пак една минута. Някъде една минута, хора.
Марто, ще чакаме или ще спираме епизода? Аз предлагам да... Добре, го спирам. И после ще продължим. Значи... Нищо не правихме в този епизод. Бахте шиванка. Добре. Ще си казвам. Как се казва епизода? Ми измислиме, не? Айде направо да качим 2 епизода след рестарта. Ще такова още един. И ще наспаем по скайпа, защото това... Ще спаем по скайпа. Да такот. И сега да ви напомня, абонирайте се за нас. Аз съм тук, бе. Седно, не ни трябва храна. Иди долу. Дай храната. Да, бе, аз не съм взел никаква храна. Да, ти пържоли. Имаш. Ма нямам. Виж. Какво да видя? Имаш ли? Нямам. В честа? В честа, бе, човек. Що те лъжа? Добре. Умрях. Какво? Как си умрял, бе? То от глад не се умира, то те оставя на такова. Кажи го. На планета живота. Да. Отвори толкова хора, ще си предна въздух. Отвори малко предна въздух малко. Марто. Аз спира този епизод да го такова завършваме. И... Смятам епизода сега си старт. Огнено спитне. Ще не направихме. Ама, какво рестарт сървър да ги еба? Те ще рестартват сървъра по време на епизод да ги еба. Сомовете шибани. Ама виж, че е огромен. Опа, аз го правя. Ай, Марто, ела тук до мене. И да такоме. Айде, къщата съм. Вади меча. Омага, не в газа ми. Чакай, бе. Ела до мен сега. Назад малко. И ние бяхме West Evils BG. И... абонирайте се. Ай, чао. Омага, не дай ме стреля, бе.